истината. Аз се спиша с бота в лоб. Марто, колко голд имаш? 2к. Дай ми 1500, ще ги върна веднага ги се върна. Ще е чат на лепен. Ако искаш, аз ще ги дам. А той мъртове, че ми ги дам. Тук е от другия вендор, какво има? Какво ми даде? Още демидж ми даде, аз станах е бати демидж ми, ари хоен вече. А, нека си гемс. Окей. Дима, що си умрял? Не съм умрял. Просто така ти го казвам. Пак е лагнал сигурно. Не е лагнал. Просто не го виждаш. Е, сам минавам през града и храма. Айде да. Вече съм тава. Това си демиджа, бъде. Това ми отзвони демиджа, разбираш. А, аз поместим инспекцията на втори. Да, един бай, ти дам уепа на врата. Да. Абе, Мишо, къде си гледаш демиджо? Да. Абе, моли, Мишо, ти гледам... На C-тони. Виж ли, weapon damage, magical damage. Да. Мишо, колко ти е weapon damage? От 162 до 258. Мен ми от 66 до 202. Немецки тони къстав ми даде паси, стъв. Добре, това ще иска 23 фокус, бе. Абе, Мишо, не мога колко е. Абе, Мишо, имаш и някакъв джем. Между другото, не слоих си последния. Марта ти? Тя вие да не съм сложил нещо често дни. Какъвто и да е. Фар армо, фар демидж. Димба? Да. И да имаш? Имам някакъв мизерен малък. Какъвто и да е. Еми да, какъвто и да е ти трябва още. Айде да ксепнем. Каквото и да да. Но! Следващия път ще правят близо на Дарио с физикал демидж. Да, бе. О, този герой ще го щупят още повече. А той всякакъв му е... Magical и така, понеже ти правиш само Armor Penetration и близо накрая нищо не си прави. А като е физикал и като имаш Armor Penetration, ние ще ни... Бле, Димба, готов ли си? Да, бе, да, бе, да. Айде да ходим. Мяра. Къде се портваме? Нагоре, бе, Мишо, нагоре. Що нагоре, бе, трябва да си довършим дънчон. Абе, простваме се на Frosted Hills, бе, Тони. Дънчона го направихме. Ма то оттам ни е другия квест, умник. Да, портнете се в Frosted Hills. Да, точно. Ако не бях взел пътя нагоре, Мишо, нямаше да имаш стап. Да, да фак. Ти си го изпуснал преди да го лутнеш. Не, просто беше спаунът там. А, значи си намерил някакъв ребат яхта. Абе, а как се сменят уебаните с W ли беш? Да. Ой, сега като съм такова, като имам мана, кастам с атака, като нямам мана, цъкам W и почвам с ландовете да налага. Абе, като ще пачвам. Айде. А, ние му имаме още нагоре нещо там. Не сме да ли ти стигнем. И аз. Пати играта заведа. Ама елата пак нагоре, защото има още нещо, т.е. отивам да видя да е. Мишо, блинкли имаш. Какво? Блинкли имаш вече. Не, на следващия лео, на 14. О, да, тук имам мове, ари идвайте. Тук
Тук има някаква лампа. О, земи бър. И тук имаме чест телата. И то нищо не е постанало. Абе, защо спря да ми показва имената на айтемите? О, ето имаме квест. Ма дайте да изчистим тука. Само да си взема втория пистолет след 2 лева. Ще им стане тегаво много пъти. Аз предавам ходим за квести, че тук да по-ши отиваме на там. Какво е то, бе? О, някакъв евент, елате. Ей, бе. Някакви вълци ми улетеха. Браво, ми. Вен, бе, просто се спалнали. Ето тука, виж. Е, буде, това са някакви случайни вълци. Миш качеш ли това, аре... Е, долу имаме дънжен, бе. Айде. Това ли е дънжена? Я да видим нагоре. О, какво ми дава? Влизайте в дънжена, бе. Има голден чест. Нямаме ключ, аре влизайте в дънжена. Ема, ела да намерим по дънжена. Е, като свършим с това, ще излезем и ще намерим. Аре, аре, ходим към дърна. Да, нали, се въртиме като... Добре, айде. Не довършим, бе. А, тия са някакви... гноми, бата, бази с книга. Да, аз трябва да бия 20 гноми част, гоблина и стафа ще ми се апгрейдваш. Танкви. Чакай, бе, трябва си... Марто. Тъма гиите. Слизи долу. Ето го аз го намерих ключа. Ама ето ние сме вътре, вата, и ти си бил там, ела тука. Иди, бари. Не отваряй честа, Марто. Не съм да не съм. Окей. Ей. Некви прилепи, братле, некви майна, а? Ооо. Това бос ли е? Бос ли е? Не. 90 критика. То ни е фактора. Абе, ти шо са толкова кекави, бе? Шо сме прекалено здрави. Абе, а къде пише трудността на играта в момента? Лично си. А, шо тичате напред мен, тук някакви ми е баха майката? Това е някакъв бос, май. Също не бъл. Не, не. Да, да, не е да канибал. А, бе, е да е плана да ви е. Ти го пресвам на бот. А, те, в момента пак ми е забил. Браудин. Просто виждам, че Мишо стреля на някъде, босса седи и игнорира всичко, което се случва. А, добре, майки вече си. Ма то това правише, босса биеше по мене. Ти го убих, ти още го биеш. Да, в момента примерно още е жив. И чак сега умря. И на мен току-що ми даде фейма. Абе, я че те си отворя един портал в града. Що? Аре седи бе Тони, стия с тия портали. Защото ми трябва да си разсетна един талант и амюзлес талант. И после ще го разсетнеш, аре. Да вземе да дигна некоя ми. Бата, връщах ми се стъпи на пъти заради. Да. Не. Защото не съм се занимал. О, Димба, така е клаг. Глеба какво прави. Аз в момента седи си бия с нещо. Ние ги убихме. Пошо го търса, то умрел от сериал. Никъде го няма. Димба пак ли си лагнал, бе? О, Мишо. Мишо го налазиха децата на... на Дин. Мишо го налази телепорт, да, от само... А, Мишо, я блинк. То само аз бия тук с някакво е. О, някакво гледа... Сидя шест, какво да си бия с някакъв голям? Умря.
А ти кого умрява? Къде е то големия Дима? Той умря, аз го убих. Димата през цялото време си обикаляше някъде, аз си го бях сам на края, умря Димата ви, аз си бях сам на Дима. Иначе на Димата не мога. Да, да продължа да махи тебе нещо. Те шо с толкова кеха ви, ба? Давай, Марко, сира ли си, че е на най-трудното, бе? Не знам, не съм изкипал. И защо не му обърнах внимание, дали си на такова? Ма толкова не го е правил, значи си на Ендли. Ендли. Ето, ти умират за секунди, бе, ба. Да, точно, някакво не е толкова забавно. Е, след това ще се резкам да. Ело, куче. Или Мишо им бие твърде много с тоста? Не знам. Те ти е по-шутът не си ми събедеш. Той това шиваното ботче, знаеш колко гадно хилва. Ти откъде си взеваш шилва? Разетнах си талантата. Нали може само три? Ей, да, да. А тия защо не бият, брате? Абе, знаете ли какво миня могат да лагват заради димбата? Те не ни бият изобщо. Гледай, той те първо ги бие, ние сме ги убили вече. Бре, какво правим? Не знам, дай си довършим дънжена и ще рестим пак. Ето гледай, те изобщо не ни докосват. Да. Да. Е, чакат Мишо му се наби в лицето ни. Е, защото и Димата. Дима, тук има ли мобове при тебе сега? Има два, да. Добре, ходим напред, тъй аз го убивам и той не знае какво се случва. Я. Три лунт. Аз само с петвата се бият на друга. Да, димбата дойде и веднъж ще спам на всичко. А, да, верно ти се разпълнаш. А, умрях. Какво става? Не знам, аз тук си бия с някакви тъкти, ме. Той не седи отзад и виждам. Кой търчи напред? Марко търчи напред. Кощо няма нищо. О, има някакъв чест. Къде бе? Надолу, нищо, ето подолу. Аз го взех към нищо. Какво си взел, бе? Никакъв готин шум. Дай към чест. Е, тук е честно, мен. Ай, бе. Има още и... И падна пак легендарен став. Да. Да, бе. Да. Дай ми трети миш. Да. Тук има още един чест. Падна ми някакъв ринг. А, лош чест. Я, чай, да. Не знам, братле. Я го дай, ще ти кажа кое е по-силно. Дай ми един такъв скрол за такова. Абе, това ли е целият дънжен, бе? Индентифай. Един. Не мога да слушам. Добре. Ще ми ги върнеш. Мишо, 16 SR armor, bad focus, attribute bonus, трябва ли ти го туша? С два соките. Една секунда. Какво? 16 ice armor и Мишо, акцепни трейда. 5 focus attribute bonus, трябва ли ти си тук? 16, какво той това не ми трябва, не ти? Ice armor. Дай, трейд. Една секунда, Марто, чай. Али беше дънжена? Имам някакъв ринг, 15 пана и 2 vitality. Кой е някакъв от това? 15 мана. Единия ми е сив. 15 мана и 2 виталити, ватове.
Но ми падна тук хенд атакс. Никакъв сив. Ма. А аз не си го виждам този ринг, дет ми даде, Миш. Добре, не може да е само това дънжен, трябва още да има. Димбо. Какво правим се? Не знам. Той Димбата и Скайп лепна. Добре, продължаваме или? Не знам, че е звънна на Димбата. Те сега ще ни преснат 10, ако мога бе. Не, няма. Мога по-стим на това, не искам да. Нищо няма да кажа. Те в момента не мога ни кажат нищо. Елате надолу, има още къде да си. Е, още виж мапа. А, да бе. О, естествено, вате, какво правим? Какво правим, ти чакаме ли? Дима, дума е спрямо ето. А, е тука надолу има още. И да дон се. Те лагаше като куче пара. Що? Enchanter. Enchanter? Брек, какво правиш и тука то? Я, какъв то? Не знам, ама... Но Марто, дай ти дам парите. Дай ми. Мало се енчант, нещо прави левел 2 енчанти, братле. Да бе. Да. Ще да видя. Тони, ела ти дам пръстена, бе. Къде видя, че прави? Аха. Е, това ли ти трябва? А, дай да имам някакъв, бе, моят сив. Е, хубавец. Трябва ми три... Абе, аз може да си сложи по 3 енчанта на такова ли? Не знам по колко може. Ти какво си сложи, я да те видя. Ти с една тухентка. Чакай, защото я дръпнах да си енчант, не виж сега. Шест. О, аз нямам пари за това, то знаеш чай, знаеш колко пари ми иска. То ми иска... Следващия ми е 10к. Мен ми е 4500 то. Аз имах 7 кафмена и... Аз имам 600, не 400. Аз имам 10. Аре? Да ви има още надолу. А, то тръгна някъде. Колата на сам, бе? Какво има на там, бе? Не знам. Нищо. Да. Аре, се знам. Ще чакаме ли Димбата? Пошла. А, Марта, 15 лева, бе? А, то е тук. Надолу има не сме спорни. Ето да е, мат. Ооо, тук ще има пътекла, мат. Те марта ще ги там. Охо. Опа, ще си мисля. Пак тук е на текст, брат, е някакъв си къс. Това тук е надолу. Е, чай да е! Ой, това ме бутър, брат. О, там има лево. Край на това, май. Там има лево 2 по-скоро, не край. Ей, аз казах де, лево 2 има. Не знам, тук има голден кишика. Аре, чакаме да имате това. Бате, що плат само някакви CV лепани, бе? Още играете това, бе? Да. А Димбата къде е? Спрямо ноти. Отново, бе, той Димбата не мога да няма някакъв проблем. И какво трябва ли играете? Бум, кишейката се злата.
Бати, голямото желе има долу. Убейте ме. Второ ще дадат две мулти, Лера, Стони, Тото, Димбата и Дундо. Теодор, Гочев и двама други го харесват. Това път ли мога таргетните съм изпълнил. О! О, тук има бос мой. Добре, че не мога. То просто е някакъв дебелак, да. Вие те пищаци, бе. Ааааа, откъде дойдох тия, бе? Там има бос. Ето го боса. Бате, вижте какво правим на боса, бе. Абе, я проверим. Според мене не е на елит, бе. Да, не е на елит. И защото дропва и някакви тъпи айтеми. Ама, али, какво? Това ще го изчистим и това ще... Абе, влизаме долу и чакаме там димата. Чеш дигна някакви скил. Гледа, ние с Марта това кого... Ма, нали чакаме димбата, бе? И то ни почна ги бия, аре, стой тук са. Аре, аз ти имам да ям набързо, чакаме димбата са. Нейвид се е написал Тарик Broken Season 3 и цялата му мачка история само с Тарик и има един дефит. Аре, там да ям. Мишо, виж ми пистолетите. Не искам да. Ай, Мишо, я отвори един портал, бе. Чай, бе. Миш, пак си мейдж, бе. Да. Да. Съцъл. Я кажи една игра, която Мишо не е мейдж, бе. Няма такава. F-лигата е джунгъл. Ако е мейдж, трябваше да е мидъл. Добре, аз имам явно нещо сега така. Мишо, Мишо, мой излезнеш да се репърнеш и така. Е, Тони. Тони. Да. И стан си дяло, и ще читкаме 4 имата с Гошко, ще е Алекс. Не знам, може. Или на мен дяло по-мекефи от това. Просто трябва малко по-голяма го направи. Хорки се води най-големия каунтър на Дрейвън. Не е вярно. Така пише, но се съмнявам, защото няма как да го каунтър върху. Аз мислих за Кейтли, но пише, че Кейтин губи от много от Дрейвън. Кейтлин не ще губи много драме вече. Е да, ама има поне рейндж, с което може да го плъква. Ако е друго керри, може да го бие спокойно. Аз си лува рибка. Ти това преди играл ли си го? Кое? Torchlight. Да, първата. Значи само Мишо го играл. И какво
в началото, какво от някакво трудно ли ти е? Не, бъд як не си го играл. Не. То какво е като дявол? Не. Що не играеш с нас, беш? Не знам. Може, но стана ми сега такова. Можеш някакво да си го изтегля. Май димбата дойде. Може. Я ще бим. Не. Няма го в скайп. А не това, в скайпа е. Ма в разговора ли? Не, ма е онлайн. Ай, дали му продам риба? Можеш. Фул, да. Не, и втори сайт можеш. Сигурен си. А, верно му. Две ка само от риба. Панол ли е? Да. На колко е макса? Като сметнеш, че Мишо и другите имат 200 гол. Кусмат пе, аз още го няма, бе. А. Мишо! Да. Мишо, изкарах 2000... изкарах 2500 голд от фишинга. Как? Паднаха ми 3 златни риб. И ги продаваш ли какво? Да, за 2300 голд ги продал. А колко е макса там? Не знам. Но, то все ние сме сингъблер, така че голд не ти трябва. Ело, как на синглплеер играете заедно? No. Yeah, one. Але, не е къде не ти трябва, Мишо? Не е задължително. Енчанти е много. Енчанти, ало, баба. Доядем. Е, седем.